Здравейте хора, ние сме J-Trox, аз съм Алекс, този до мен е Мартин, също и Пламен и ще снимаме малко мини-геймс, да започваме. Мини-гейм. Let's play! Ето ги. Те са офлайн. Съжалявам хора, но ще снимаме нещо друго. Кит ПВП. Gunstrike. Добре. Аз днес играх. И да си взимаме оръжия. Това е нещо като... CSGO. Драги зрители, това е нещо като CES. Нямаме оръжията, добре. Той ги няма. Готово. Това тук по земята, виждаш ли ти купчета? Има още един тук при нас. Стреляй! Пламен е умря. Алекс, нали щяхме сме в отбор, аз помисля. Кога сме го казали, бе? Аз мисля, че сме в отбор. Алекс е в отбор. Не, без отбор, без отбор. О, Десерт Игъл си намерих. Алекс, в отбор ще играем? Не. Добре. О, чай, виждам някакъв там. Да, това са едни други. Ох, той ще ме убие, бе! Той ме стреля с нежни топки, аз него сейца. О, не! Их убиха, ма! Стига, бе, човек! Махай се, бе! Не, бе, то ме уби. Идвам. Моят калашник колко мощен. Аз моя едва го използвах, убих пат с него и след това не съм. Те се крият само в това, виж какви са бъдвите. Не може ли предареждам? Ой, пато, ако ме стреляше, бе. Това ти ли беше, бе? Да, аз бях. Поне с скин съм, бе. Ами аз не ти ги виждам. Верно. Къде има много калашници? Калашникът... Охо, чакай. Той Къде ме той е? видях и ме уби. Оле! За малко го бях. Аз бягам. Уби го. Тук един е създанал пред табелата, не се маха. Тук има много хора, бе, човек, не може да взема нищо. Базука. Чакай малко, как така те стрелят, те са бъзливци, ей, не те не стрелят. Не може да излезна. Бягам. Охо, трепах някакъв. Имам патрони. Не, бе, изразходих си патроните в базуката. Това базука ли беше, бе? Да. Оле, колко са наве? Ще ми побил, бе. Оцелих та. Сега си взема калашник. О, базука! Не може да си взема калашник. Той застанал пред табелата, не може да си взема калашник. Досадно някой да застане пред табелата. Ето базуката. Мартине, пази се, аз имам базука. Оправи се. Кърта. Що не мога да отрепа? Защото та няма. Може би. Да, съм... Бахте, нещо ми лагна на сървъра. Базука ли? Имам нещо тути. Да, аз лично съм го трепал 1 милион пъти, човек. Да, аз нямам патрони. И аз нямам патрони. Нека. Оле, далха му тук. И сега как се очаква да ви убия? Не знам. Някакъв го разстрелях направо. Тук има... Ти имаше патрони. Грифон. Алекс, ти пък имаше патрони. С твоето оправдание. Зямака, карбина и една базука. Човек и Алекс ме застреля. Чко патрон. Изразходих си базуката пак, бе. Браво те, Алекс. Така играят мощните хора. Не, тя се върне, бе. Няма се върне.
Сидема... Калашника не искам ми се зареди още. Мога да се прицелвам, ама не мога да стрелям. Кой може да има базука? Това не е базуката. Колко мощна базука сега ще има. Ето, ето там. О, взех си го! Чакай, че някой... Ти стрелят ли въобще нещо е? Базуката ми... Не съм Аз се се. опитвам да убия един. О, той беше застанал пред теб, Какво не аз може мога да стрелям с базуката? Защо не може да стрелям нищо с базуката? О, дигът ми стреля с яйца. Ага. Къде сте, бе, хора? Давай, сега не търсиш да не убиеш. Не, аз искам тим. Еми не може ти. Не, базикам се, искам да я убия. Оле, някакъв мотели. Го намерих и го убих. Ай, не, ще убия с яйца. Стига, бе! Алекс, чули, исках тим. Ес, убих го с яйца. Презареждам. Знаете ли, че мога да презареждате? Да. А който не го знае, трябва да е. Взех си нощче. Нож ли? Да, и флашка. Аз намерих хладилник, не че нещо. Я пали флашка, бе. Да, и аз имам флашка. То става нещо черно и само ти виждаш. Ой, мри, бе. Аре, бе, аз то не мога цяло, свършиха ми патроните, бе. Кьора бе, пац. Убих партинчо. Как се запрезареждаше? С Q. Q. Да. Да. Не, помня, не! Абе, тапако. Мри! О, има меч. Аз опитвам тук да си взема флашката. Да ми се зареди ти. Чакай, флашката майче не мога да се презарежда. Тук някакъв аз го стрелям, той ми седи отпред с меча. Не, бе, тя още не би беше изрезнала. Някакъв влязал на контртерориста. Аз вече съм бил 7 подред и никой не ме е убил. Как разбра, броиш ли си ги? Да. Как мога да стрелям с базуката, бе? Ти ще ме убият, бе. Помни, ако ме срещаш, не ме убивай. Някакъв има скин на зомби. Ако някой ме срещне, да не ме убива. Фък! Вече базуките нямат ми патроните. Как му уби той, бе? Това зомбито се самоубива. Аз си взех 4 флашки. Ако толкова флашки купуваш, бе? Те нали са без пари. Да, така я съвсем да кажа, те са без пари. Пише Zero Cash. Тук има някаква дама. Топа... да, 4 са. Нямам патрони. Дали ще го бия? Сега го толкова малко кръв. На мен не искат да ми се заредат оръжията. Готов, калашника, готов. И 10. Бах ти, вече нямам патрони! Алекс, минигеймс не работят. Добре, дай да играем тука. Един гудрям зад гърба. Искате ли в минигеймс, бе? Какви минигеймс сте? Давай! Аре, аз съм Мартине тука. Пред теб. Добре. Какви минигеймс да отиваме? Аз убия тука срещу един. Аре, ние отиваме с Мартин в минигеймс. Не, убия го. Какво ще играем? И аз идвам. Чакай, че нещо не ме пуска, бе. Защо не ме пуска в минигеймс? Още две първо съм се готови. Ще ми видят паролата. Ще чакам да му убият. Пусна ли си баланс? Мартине, те пусна ли ти в минигеймс? Мен не ме пуска. Не ме пусна, аз съм вътре. И що мен не ме пуска? Не знам, аз съм вътре. Може да се телепортирам при теб? Не. Добре. Чакай. Алекс, напиши ти, бе. Чакай, аз опитам да ме убият. Алекс, толкова ли си добър, че не могат да убият? Да, не мога да ме убият тука. Да, най-накрая! Влезна ли? Не, убих. Мартине, приеми, ако можеш.
Не, нищо не съм против. Как да не мога да те плане тогава влез с компаса? Ей го, Алекс, бе! Аз не знах. Минигейм. Влез чрез компаса. Чакай. Още ли не са готови, бе? Давай, аз съм... Влезнах, пуснаха ма. Къде сте? Искате ли? Survival, ако има хора. Чакай, ще видя първо там. Мисля, че няма хора. Flying Cars. Чакай да видим първо тук това. Не, Flying Cars е скучно. Чакай. Тогава... Искате ли TNT сплив? Мартина, то беше забавно там в... Искате ли TNT Games? Дарето на TNT Games е това. Искате ли? Да, ние сме Болт там. хлеб. Аз отидох вече. Ние сме там, бе! А, Отидах вече. аз не чух. Сега Пламен ще Мисля, кажа че в кое... включиш. Не. В C, тук в бол... Ето, Плане, гледай малко, че ти си кьоров и не мога да цъкнеш нищо. Не, бе. И Пламене. хора, това е началото на втората игра, която е бол сплив. И започна 10 секунди. Всъщност е TNT сплив. Нещо такова. И почваме след 2 секунди. Пламен падна! Виж топа да не. Пламен сам си падна, бе, Мартине. Ха-ха. Нали знаете, че отдолу нищо не гърми? Дай бутни малко Чакай към да Пламе. го бутнем, дай да го бутнем. Да. Ела, къде е Пламен? Его, аз го виждам. О, за къде е отишъл? Падна ли, бе? Не. Тира тука, TNT-то. Очаквам вашето посещение. Лек, тири. Много учиме. Пламен го бутнах! Бутнах Пламен! И аз го бутнах. Отчупих едно купче. Искате ли после пак? Че аз до сега това не съм го играл. Паднах, бе! Айде, къде Дай. е това? Айде пак същото, това е най-хубавото. Защото аз до сега това не съм го играл и не се базикам, това не съм го играл. Добре, дай ще го изрежем. Аре, аз това такова влизам. Алекс, тук кажи рун втори. Рунд 2. Рунд. Начало! След 30 секунди. Че захвърих, бе. Как ме захвалиш, бе? Не знам, просто захвърих. Има и някакъв друг. Още двама са чак тук. Не, никой няма, там Аз съм на 5, 4, най-долния, аз 3, съм на трети. 2, 1, старт! Аз съм на първия етаж, тук няма ама стигнат. Ние с Мартин тук са цели и хич ли ни пука. Бах, тя сам се прецаках. Що е паднали? Да. На, На двери? на второ ниво, е. Що Ей, е само да го бутни, бе? прецаках Алекс да го бутна. Давай го бутаме! Бутна, бе! Браво! Аз тази игра свикнах. И сега ще видим кой ще спечели от нас. Аз пък го терих пацо в главата. Браво. О, щях да падна, Мартине. Ще изчакам. Аз съм в мината, да знаете. Покажи им красивата ми. О, паднах! Нека ти. Тук има някакъв, е. Да, знам. Виждам му името. Ей, Мартина бутна. Тук има някакъв полицай. Хакер. О, да. Хакер. Аз ви чакам. Пак ли си там, ръцето? Да, вече. бях натиснал и ми изписа, че е такова. Рети. Стомаш ме. Тримата ли сме? Да. Да. Речта, бе. Аз съм тук, Мартине. Аз съм Бързо на го. последния етаж. Ще изчакам Пламен. Защо сте толкова надолу? Той ще ти, за кой си толкова надолу? Мартине, знаеш какъв ме е плана? Третия етаж не мога да стигнете сега. Да. Трябва някой да падне. Ме точно ли не... О, 4, 3, 2, 1, старт!
Ей, Мартин, харе падни, бе! Ти падни. Айде, Алекс, бутай Пламен. Вие мен ли се опитвате да бутнете, бе? Да. Бутам Пламен. Пламен е на второто ниво. А, да, бе, не го опитваш. Той Мартин той цели бях. само. Ето, бутнах го. Ей! О, Алекс! Не, бе. Казах ти, че го бутнах, ти да коментираш мене. Оле! Ей, за малко паднеш. Фък! Много съм добър. Айде се някоя друга, искате ли? Аз пак влезнах. Я последната игра ще направим още едно. Бонус игра. С. То път аз ще бъда, ще видите. Але то път той Вече, отгоре. драги зрители, разбрахте, че ще има и бонус игра, която и аз не знам каква е. Ще я решим после. Бом. Айде, почнахме ли? Това е. Не сме починали. 9, 8, 7, 6, 5, 4. Кажи му, не ще почнат наушника, Кики. Добре, чао. Почнахме, драги зрители. В момента... Такова подмале. Дай го бутнем, после ние. Ай го, той падна. Дай го бутнем. О, Мартин го бутна. Ей го, Алекс. Къде Пламен? Аз му го видя. Аз съм невидим. Аре, Алекс, падай, бе, човек. Вече ме обесяваш. Няма, ти ще паднеш. О! Казах ти го. Той Алекс сега там горе седи и се смее. Не, и аз паднах. Къде си? Аз и ти от нас, бе, къде си? Паднах, бе. Мартин победи. Не, Мартин е победил. Аз съм добър. Айде, И бонус играта ще е... Бонус играта ще бъде на... на Flycars. Vampires. Vampire. Уоу. Да започваме. Къде е Къде е план? Vampires? Аха, Vampires, където е Vampires на компаса? Чакам ви. и аз съм тук. В арена едно съм. Аз съм там. Чакай, дай да излезем, че Пламен ще стане там. Чакайте, аз влизам. Идвай, че има една минутка. Добре, дойде. Сега, Това е моят бонус играта. микрофон. Аз Здравейте, за кой- здравейте. Това е шоуто на Билко Бибитков. Не, това е шоуто на Джей Тротс. Да обсъдим. Играта и тя Гадният е... скин на Мартин. Много е грозен. Да, Не, ми лошо Не, като Мартине, го това е видя. просто на шега. Да, но гледай Аз кой не се шегувам изобщо, става ми лошо като го видя. На мен не. А твоят въобще няма очи. Имам Не, няма. едно. На Алекс дори няма кожа, него е само кости. Който се държи в някакъв чувал, като Ти облекло. какво си? Батман или тинейджър? Аз съм Батин. По-тъпо име Айде, не почваме. избя... По-тъпо име не успях и да избистриш. Кой ще е вампира? Чакай сега да видим. Това съм аз. Аз не съм вампир. Аз съм човек! И пасва Аз човек. съм вампир. Аз съм вампир. Мартин те Какво- посви как съм вампира. Да, аз съм вампир. Имам 25 гол. Готкит! Готкит. Аз лично не мога. Чай сега, Burning Blade, Lava Sword. За какво аз съм вампир и нищо не мога. Не знам. Аз па нищо не виждам. Аз какво вънка ли съм? Охо, ще падна в дупка. Ама не мога да бягам. И мисля... Аз нищо не мога. Удар има скорост, гадене, съпротива. Къде си ме Пламене? Не знам. Не те виждам. Взех си железен меч. Аз знаеш какво си взема? Не. Лавата. Или пък плазмата. Ма той е скъп. Аз имам още колко? 15.
Мога да си взема шлем. Ой, Мартине, внимавай! Имам дървен меч с огнен аспект. Ужас. Отдървен меч последния път ме уби. С това, помниш ли? О, и аз си го взех. Аз ако не мога да спринтирам, бе, не мога Той да аз не мога. И аз. Не, Аз аз не мога. знам къде съм. Обикарам едно дърво. Аз стигнах тук до някаква планина. Алекс, намерих на Мартин къщата. Как така Моята на Мартин къщата? Ме където го пускат. Аз не знам къде е това. Аз виждам кръв и следвам нея. Където ми Всяка посочи. път винаги В някъде. една къща ли, Алекс? Не знам, сочи ми на някъде. Аз влезнах в една къща и се крия. Да, дето има кръв вътре. Не. Защото аз бях до там. Аз съм закачил на някакъв покрив и се катеря още нагоре. Внимайте, че има 6 зомбита. Да. Какво трябва да съм вампир? Защото си слаб. Следващата игра не искам да съм вампира. Миналия път ни помниш, че те двата пъти се теб те пускат. Знам. Къде трябва да отида, бе? Бе, къде сте, бе? Не мога ви намеря. Аз така Само съм някаква някакъв планина тока. тук да стигам. Ето на Алекс кръвта, където е следвал. Я ще следвам. Има много кръв навсякъде. Аз съм на... съм катерил тук по някакви... стълби. Аз до сега бях в една нива. Аз съм някъде горе, ама... чакай, виждам някакъв. Ей, стреляй на място! Някой стреля там. Ей, изгубихте. Видяхте? Нататък имаше до една къща. Ето те! Мартин е в финал. Ще убия, бе! Спри се, бе! Нищо не си ми взела. Охо, убих го! Убих вампирът! Браво. Вече не ме е страх. То колко живота имаше вампира? 2, нали? Как два, бе? Един. Мартин, ти сега... Те трябва да почне на ново. Сега сме на третата... Ние с Алекс трябва да убием 6 зомбита. Да, ние сега сме на... Wave 3. Да. Абе, дай директно Vampire Wave напиши. Аз съм тук на топа куп. Началото. Аре, аз виждам. Готово. Къде отиваме сега? Първото, аз съм там. Това какво беше първото? На вампирите. Оф, Мартине, пак ли сте вампири, нищо. Алекс сега съм последен път. Алекс, трети? Да, Алекс го няма, и аз чуда. Тук сега ще обсъждаме. Его. И Сега- хора, това е втори лут на Vampires. Сега, днеска ще обсъждаме нашия приятел Грифон БГ. Ой, Пламен, ти къде си, бе? Ти си невидим. Ето Аз Алекс. съм къде си. Нямата, бе. Аз даже съм и сляп. Ето, И аз съм сляп. Аз имам слепота, съпротива и И сход. хора, това е шоуто на J-Trox. Сега ще обсъждаме. Какво точно е Пламен? Пламен. Човек? Или Батман. Или Прилив, по-точно, Прилив. Аз съм Баттин. Батин. От Ото Баттин, име не можеш ли да от измислиш? Батман и тинейджър. Ото по име не мога да измислиш. Синът на Батин. Батман. Бога. Демиан Уейн. Аз съм вече Това човек. е човек, Пламен е вампир. Мартине, дай да ходим двамата. Хора, аз не виждам нищо, бе. Айде да стоим в къщата. Та не може да види. Аз не виждам нищо. Някакъв мечи. Чакай, той е Сори, 30, как аз не стана? мога. Алекс, той да стана, така, не мога да ни види. Алекс, яде да видим. Имам 25 злато. Аз си взех желязен меч. Откъде? Комик канал е. Вие ми се свят. Замаяност имам. Аре да го търсим, бе. Чакай, колко е железния меч? Струва 20, добре. Той е Нека. по-ефтин от дървения с енчант. Без да искам да взех Аз желязен. те вижте, питам Пламен. Да отиде, бе. Ела.
Хора, аз то не виждам нищо, бе. Чакай сега. Бях, Мартине, стой на едно място, сега ще опитам да дойда. аз съм тук. Ето, аз се виждам. Как ме Прости. виждаш, бе? Аз не мога да... Аз нищо не виждам. Ела, като застанеш до стената ми, виждаш името е. Като застанеш до някаква стена и така направиш, се вижда черното име. Давай да бягаме. Ела се качиме тук. Дали тук ще ни намери? Къде ти бе? Аз нищо не виждам. А ти за нас мислиш ли? Не мисля, ама не мога ви намеря. Какво имам 15? Какво му си побързо? И взема златна Да, ябълка. зомбитата станаха толкова много, Мартине, ти изобщо как виждаш, бе? Ние не виждаме. Нищо, чакай, аз съм бил в такова. Колко в пшеница? Нали? Където Аз вече съм на третия ред. И аз така. Айде, четвъртия вече. Ей, махнах се. Къде си, бе? На петия ред. То няма пети. Има. Да, ето го пети. Ето аз те видях. Ето те. Да. Ето. О, замаяност. Къде си, бе, Пламене? Ако Аз, на... аз, Алекс, не виждам нищо, човек. Не, слънцето. Нас питаш ли ни? Аз не знам дали се мърдам или не се мърдам. Къде си, Алекс? Срезнах да търся Пламен. Оле, зомбите станаха 15. Ама никога не виждам зомби тук. И аз. И аз така. Мартине, Аз съм- как да си пусна да си виждам, човек? Не може. Не знам, това си вампир. Ти как виждаш одеве? Не съм виждал нищо. Какво това е? Оле, по-не видяхте. Бягам. Аз не виждам, дори да си ме видял, по-хубаво ме убиеш. Няма нищо, трябва да оцеляваш. Абе, просто го убивай. Къде си, Алекс? Не знам, до някаква планина. Аз съм в къща. Топа тук няма и тъпа. Аре, Мартине, поне като си ме видял, ме убиеш. Да, вече не знам къде си, бе. Аз съм в една къща. Аре, замаяно. Да, и аз получих. И получавам така по една стинка. Имам нощно зрение, ама къде отиде това нощно зрение и аз не знам. Но си купа диамантен меч, колко са 50, аз имам 35. Още малко Аз и виждам така. слънцето. Я слънцето, чакай, аз трябва да отивам към него, ако си нататък. Да, хода към него. При се за малко там, оле, вече съмва ли се? То сега третата арена, ние не мога да намерим Пламен. Аз теб, Мартине, те убих на втората. Оле, здесь става... Изпих 15 отвари, човек. Какви? Не знам. Аз съм пак в това. Абе, където бяхме последно съм. И никоя не е за нощно зрение. За кого ги Опа. пиеш? Ми не знам. Не знам, а не мога да намеря никой мисля съм махна, защото ми е умрела. И на мен. Къде е там махнете, бе? Аре, Билко. О! Това мълния ли беше? Те са точно до мен се удари. Как до тебе, бе? При мен знаеш как се светна. И при мене. Все едно си слагам факла. Имаш ли пакли? Не, Мартина, нямам. Оле, Ако не, сега нямаш. намеря едно зомби, ще го ударя с тоя меч с огнен аспект да ми свети трябва по пътя. О, намерих гъб. Аре, някой няма да ме убие най-накрая. Ние един бот да намерим. Да, знаеш чак къде си? Не. Няма да намерим. God Potion, регенерирам, хелт. Аз пак в такова. Това. 500. Нивата. Колко бутилки при мен имам. Аз не мога да открия. Ти на едно място ли стоиш? Имам чак инчант Ой, пак се светна, бе. Да, пак. Аз почна да си взимам диамантен меч. И някаква отвара. А няма отвориш за нощно виждане. Тук ми пише нощно зрение, скорост, сила, попиване. А при мен
при мен... О, намерих си Аз съм този човек! изпил. Намерих си този човек, които не светят изобщо и съм в една църква. Къде е тази църква, бе? Аз съм тук в една църква, съм... Ти аз набих в плажина. Убиват ма тръпки, ти казвам. В една църква съм, оре боже, тук свети. Аз съм в плажина. Тук има кръв. Моля ти се. Пламене, надявам се да открия. Добре. Давай си. Аз ще не мога видя. Он за май ми се главата. Мен знаеш какво ми се... ти Това наш- какъв минигейм ми се играе? В Да Hunger лап. Games. Да лап. Ага, виж в коя арена сме, не мога да намерим този пацов. Сега ще изям една пържолка от скука. Но това и не мога да имам пържоли. Колко злато имам, бе, 75. Аз вече имам... Ето, това взеха да удря тия мълния, бе. Това Аз имам диамантен меч. Това е сигурно седмата мълния. Аз си взех лава сорт. Каменен меч с огнен аспект. Пламене, пази се, още по-силен съм. Едно сега ще удари мълния. Аз съм до някакъв мост. Аз съм пак до някаква планина. Алекс, аз бък съм с диамантен меч, огнен респект, острота и отблъскване. Пламене, не си Да. го взел, защото е 500. Аз от седене получих милион сигурно. Искате ли да се махаме от тук? Да. Виждам църква. Аз се махнах! Аз бък виждам... Как да се махна? Алекс, ай това да го изрежем и да направим малко Hunger Games. Аз съм в църква, бе. О, видях някакъв. Това не ти за църква ли си? Не знам къде си ми защо. Прага. Оле, ма в църквата има пакли, ама нищо не правят тия пакли. О, пак! Оле, ма пак гадене. И хора, Е, ма. това беше от нас. Дано сте се забавлявали, Не се въвляхме. защото ние изрязахме много. Казвам ви, прекалено много. До скоро и се абонирайте за двата ни канала. Единият е този, който е JTROX, другият е Ace of Cards. Бай! Бай-бай!